Моята молитва. Благословен Бог наш. О мой Боже, прави и Боже, не ти, що си в небесата, а ти, що си в мене, Боже, мен в сърцето и в душата. Не ти, комуто се кланят калугери и попове, и комуто свещи палят православните скотове. Не ти, който си направил от кал мъжът и жената, а човекът си оставил роб да бъде на земята. Не ти, който си помазал царе, папи, патриарси, а в неволя си зарязал моите братя сиромаси. Не ти, който учиш робът да търпи и да се моли, и храниш го дор до гробът, само с надежди голи. Не ти, Боже, на лъжците, на безчестните тирани. Не ти, идол на глупците, на човешките душмани. А ти, Боже, на разумът, защитниче на робите, на когото щат празнуват денят скоро народите. Вдъхни всеки му, о Боже, любов жива за свобода, да се бори кой как може с душманите на народа. Подкрепи и мен ръката, та кога възстане робът в редовете на борбата, да си найда и аз гробът. Не оставяй да изтине буйно сърце на чужбина и гласът ми да премине тихо, като през пустиня.